5 май. Ездра, 7 глава. След тези събития, при царуването на персийския цар Артаксеркс, дойде Ездра, син на Серая, син на Азария, син на Хелкия, син на Селум, син на Садок, син на Ахитов, син на Амария, син на Азария, син на Мерайот, син на Зерая, син на Ози, син на Вуки, син на Абисуя, син на Финехас, син на Елеазар, син на правосвещеника Аарон. Тогава Ездра дойде от Вавилон, той бе книжник, вещ в Моисеевия закон, който Господ Израелевият Бог бе дал. И царят му отпусна всичко, каквото поиска, понеже ръката на Господа неговия Бог беше над него за добро. Някои от израиляните, включително свещениците, левитите и певците, вратарите и храмовите служители, също дойдоха в Ерусалим в 7-та година на цар Артаксеркс. Ездра стигна в Ерусалим в 5-тият месец от 7-та година на царя. Той беше тръгнал от Вавилон на първия ден от първият месец и на първия ден от 5-тия месец стигна в Ерусалим, понеже добрата ръка на неговия Бог беше над него. Защото Ездра бе утвърдил сърцето си да изучава Господния закон и да го изпълнява, и да учи в Израил на повеления и наредби. Ето препис от писмото, което цар Артаксеркс даде на свещеника и книжника Ездра. Книжника вещ в думите на Господните заповеди и в повеленията му към Израил. Артаксеркс, цар на царете, към свещеник Ездра, книжника вещ в закона на небесния Бог, съвършен мир и прочее. Издавам указ от израеляните в царството ми и от свещениците и левитите им, които пожелаят да идат в Ерусалим, да вървят с тебе. Тъй като си изпратен от царя и от седмината му съветника, да се осведомиш за Юда и Ерусалим, според закона на твоя Бог, който е в ръката ти, и да занесеш среброто и златото, които царят и свещениците му доброволно принасят на Израелевия Бог, чието обиталище е в Ерусалим. Заедно с всичкото сребро и злато, което събереш от цялата Вавилонска област, и заедно с доброволните приноси на народа и на свещениците за дома на техния Бог в Ерусалим. С тези пари непременно купи телета, овни и мъжки агнета, заедно с хлебните им приноси и възлиянията им, и ги принеси в жертва върху олтара на дома на вашия Бог в Ерусалим. И каквото се види угодно на тебе и на братята ти, да сторите с останалото сребро и злато, сторете според волята на вашия Бог. И съдовите, които са ти дадени за службата в дома на твоя Бог, предай ги пред Ерусалимския Бог. И каквото още потребва за дома на твоя Бог, което стане нужда да изразходваш, изразходвай го от царската съкровищница. И аз, цар Артаксеркс, издавам указ до всички ковчежници отвъд реката Ефрат, да дадат винага на свещеника Ездра, книжника вещ, в закона на небесния Бог всичко, което би поискал. До 100 таланта сребро, до 100 кора жито, до 100 вати вино, до 100 вати дървено масло и неопределено количество сол. Каквото и да е заповядал небесният Бог, нека се направи с прилежание за дома на небесния Бог, да не би да дойде гняв върху царството на царя и на синовете му. При това ви известяваме относно свещениците, левитите, певците, вратарите, нитимите и другите служители на този Божий дом, че на никого от тях не ще бъде законно да се наложи данък, мито или път на повинност. И ти, Ездра, според мъдростта, която имаш от твоя Бог, постави управници и съдии, които да съдят целия народ от отвъд реката Ефрат. Всички да са такива, които знаят законите на твоя Бог, и получавайте всеки, който не ги знае. И всеки, който не пази законите на твоя Бог и царския закон, нека незабавно да се наказва със смърт, заточение, конфискуване на имот или затвор. Благословен да бъде Господ, Богът нашите бащи, който е вложил такава мисъл в сърцето на царя.
да прослави дома на Господа в Ерусалим и е направил да намери милост пред царя и съветниците му и пред всички силни първенци на царя. Така понеже ръката на Господа, моя Бог, беше над мене за добро, аз се ободрих и събрах от Израил по-видни мъже, за да тръгнат заедно с мене.